здравейте. Да, Screen Freeze. Играеме Madness Deathmatch XPVP. Пада ни първи гол. Аз ще се... Не! Добре. Окей, всичко е нормално. Голда! Не! Добре. Не успях да го видя на време. И поздравление на Рисай. И се връщам с евентуален следващ голд. И така пада ни втори голд вече. Аз съм го убих. Окей, да се спавна дали голда да е горе, се спавна някъде около него. Защото аз съм убеден в това, че той е горе, в това, че той е долу. Така, добре. Аз пак ще се флипна. Да, аз се флипнах и оставам без къде е шанса за голда. Ето къде пада. И кой ще го вземе? Поздравление на Власи Дълготина, мисля, че те, и се връщам със следващия голд. И пада ни вече... същата битка съм, просто смених, вече съм с вас, пиди ни пада голд. Така че голда на върха. Всички са там. Тоест, не знам. Къде ли е? Ами, явно е бил долу и поздравление на там 7903 и ще връща се следващия голд. И давайте пада голд на Кухош. Значи аз в момента обядвам. Намерих го веднага. Всичко е реално. Само трябва никой да не ме убие. Имам реален шанс да го взема. Така. Най-вероятно да, голда пада. Така, да видим какво ще стане. И тръгваме. Дали? Никакъв шанс, да. Ме ми лагна жестоко. И поздравление на Симония, който е в мастера в пляската и да. И пада ни дава голд на колхоза. Аз вече открих къде ще пада единия. Но проблема е, че тук е Симония, който също наистина голям проблем. Типа какво бей, Лайнар? Какво бей? Мама, аз се махай от мен. А ти бей? Не! И поздравление на Симония с друг голд на този мап. А другия къде е? Къде е другия голд? Навярно въгъла... Да. И поздравление на Хусейнов с втория голд, който беше паднал. Да видя дали е бил въгъла тук. Не е бил тук. Значи бил друг ъгъл и се връщаме, ако има следващ голд. Играем Industrial Zone Deathmatch на 135 минути направен такъв файл. А това е най-наград четвърти год, предните 3 въобще не съм ги снимал. Добре, къде е голда? Да, мен почва да ме лагва, както винаги. Ето го. Падал. Давайте! Мое! Не! Това вече е епик фейл. Това беше епик фейл. Поздравление на Кофок 3333 със следващия голд. И здравейте, играем Полигон CP PvP. Това е първи голд в началото на битка, поне откакто аз съм влезнал. Добре, значи не е около трафопоста. Така. Хората се запъват към острова, което най-вероятно значи, че голда е там. Да, ето го пада! Окей, все още има някакъв шанс. Давайте! Диез, бе! Добре, аз взех голда, поздравление на мене и се връщам със следващия. Най-накрая е втори голд. Малко време по-късно, да. Къде... О, спално е при него. Идеал Петров. Да, аз вече нямам какво да направя. Добре, моля... Не! Да не ме спалне пак там. Пълъса. Yes! Ако се избият, има някакъв шанс. Убиваме! Давайте! Умрете! И поздравления на играч от другия отбор, Алекс Цей, и се връща в следващия голд. Невъзможно, тук става голдопад.
това е... Само секунди по-късно трети гол, аз вече разбрах къде ще пада. Идеален спаун. Тук мога да направя каквото си искам. Добре. Така... Нали ще сега... Не се флипнах, окей. Пада голда. Мисля, че съм накачил надалече. Да, мен дори живо... Не, добре. Аз много късно бях голда и поздравление на Ювал 1 Кинг. Битката се ресетна и пада вече първи голд. Мисля, че пак е на острова. Или по-скоро не. Да, значи някъде тук около трафопоста. Или по-скоро на тръбата. Да, ето го да пада. Добре, има някакъв шанс. Не, вече няма. И поздравление на Light Tank Kitten 3. И здравейте, падени код на Highland Death Match. Това е първи год, откакто аз поне съм джойнал, па за друго не знам. Добре, нека го потърсиме и евентуално да го вземем. Дали голда не е... Да, ето го. Окей. Намери го, което е добре. Да, ще се проскоча. Не, Йорния ще го взема, нали? Не, Ренелер! Поздравление за този лагер Ренелер. И се връщам в следващия голд. И играем Molotov Death Match, отново битка направена с Симония. Пада първи голд от началото и сега остава его голда, намери го къде ще пада. Аз вече няма никакъв шанс. Тук 100 000 човека се набутаха. Ами, без никакъв шанс съм. Да видим какво ще стане. Мама ти мръс. Поздравление на Олег.99. И пада ни вече втори голд на мапа. Преди малко беше първия, сега е втория. Така, но бих един, добре. Къде е? На моста е, на моста е, на моста е. Всички се запътили на там. Или най-вероятно същото място. Да, на моста е. На моста е ужас, никакъв шанс нямам. И кой ще вземе? Лаксото лагер! Не! Всички лагнаха. Няма поздравление за всичките тези тъпи лагери. И се връща с евентуален следващ голд. Пада ни вече и третия голд. Ме бият, баси кефа. От това, че се разбира, че аз няма какво да направя на този голд. Добре. Се пробвам да ме убият той. Нека си лежи в минус, няма проблем. Къде е голда? Ужас, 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 ужас! На моста. От така да е малкото можеше. Еми, да. Но нямам какво да направя. Вече ми писва това тъпо танки. Още един дабл голд. Добре, къде е той, къде е той? Просто трябва да имам аванс да знам къде е голда. Окей, значи не го видях наоколо около моста. Може да е на същото място. Най-вероятно даже. На същото място е. Това е кеф просто. Така, окей. Дано само да няма... Орс! Орс! Майка ти деба бе Орс! Майка ти деба бе Орс! Пукни от ебола! От ебола пукни! И кой ще вземе голда отново? Не! Орс, няма поздравление за тебе, да не умреш от ебола и се срещам с следващия болт. И здравейте, играеме Zone CTF. Да. XPBP, това е първи голд. И го намерих вече къде ще пада. Бих казал, че уния сигурно ще игра с флагове. Да, МРС толкова. Голда пада, да, пада. Окей, да видим дали има шанс. Така, ако убият килограм от мое, поздравление на мистер Пърфект скил с голда и се връщаме с следващия.